И какво стана всички? Аз съм Виктор и днес, както видите, ще играем GTA 5 онлайн, но искам първо да споделя нещо. Купих си membership. Ето GTA Plus Member. Така, ще влезем в онлайна, тъй че изчакайте една секунда. Окей, хора, ето и че влязохме. Дават ни 500 000, тъй че приемаме. Ето е тази безплатна кола, за където вчера ви говорех. Дошла е с някакъв стикер, това е яко. И о, боже мой! О, боже мой, има толкова много неща. Та нека първо да разгледаме, имаме вече 1 милион 300 и нещо на минизор. Но най-сетне може да отворим това нещо. О, окей. Това е яко. Но искам да ви покажа... Грей Йети... Това купува... Това взима много неща. Но все тая. Нека просто отваряме. И отиваме тук. Сега, едно нещо, което искам да ви покажа е, че... Това е намалено! Това е намалено! Тъй, че в следващия епизод, т.е. като победиме онези другите, може да играеме. Знаете кое? Новия Хейст. Така... Но имам и още неща да ви показвам. Като например... Новото курве. Така. Новото курве. И мисля, че имаше още една. Да. Така. Къде да го сложим? В агенцията. Знаех си, че има още едно. Нещо, че имам такова. Все пак е нещо. Пак ще си я взема. О, аз мога да си я взема няколко пъти. Окей, това е намалено. Много неща са намалени. Сенторното е намалено. Добре, нека да видим какво още мога да си вземем. Окей, това ми е намале. Окей. Warstock. Да, май, че нищо не ми е намалено. Не, самолет. Тоест не на мен, да на всички е намалено. Добре. И ето тук онази кола, която ви показах. Е намалена. Не. Да правя това видео, за да видите какво можете да си вземете с мембършипа. Много неща, новото курве също мога да си го вземете, но сега ще отидем на друго място. Сега ще отидем там, където е най-хубавото курве. Мисля, че знаете на къде отиваме вече. Окей, хора. Ето ни. Боже, това е толкова голямо за мен. Добре.
Добре. Влизаме ли? Влизаме. Айде. Окей. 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 3, 2, 1. Yes! Най-сетне! Ти в агенцията. Аре да го покараме това нещо. И тук нещата би трябвало да... 2 милиона? Това колко струва? 700? Охо! Няма толкова пари. Добре, най-чудното ми е това. О, не, 4 милиона нямам да плащам. Ами... Бих платил за тази кола, много е яка. Но нека сега да покараме нашия нов звяр. И определено ще направя тунинг на тази кола, защото ако я имам вече тази от тук, защо аз просто да не отида в интернет? Идвам тук и пак си я купувам. Това е тактиката. Това е тактиката. Готово. И мога даже пак да си я купа. Хора, в бъдещето, ако знаете колко тунинг видеа съм, ще има... Мале, само чакайте. Само чакайте да видите в бъдещето. Супер много тунинг видеа ще има. Ама супер много! Така, нека да се обадим на нашия механик. И да вземем нашата нова кола. А именно коровето. Агенция. Мисля, че е това. Добре. О, чакай. А тази как съм я взел? О, това е безплатната. Да, ето. Чак сега ми дойде. Нека пак да се обадим. Така, механик. Само, че двете... О, маса, ние трябва да чакаме. Ние хора, връщам се след 1 минута. Окей, 3, 2, 1. Ето го коровето. Между другото, видях, че е много бърза и ми харесва цвета. Завива добре. Но аз не мога да карам.
Окей, окей. Между другото, вие знаете ли, че корвето е бъгнато? Има някакъв глич, където буквално не могат да ви стрелят. И да, те скоро ще го оправят, не знам, напишете The New Corvette Glitch и би трябвало да ви излезем. Което аз естествено ще го О, това е много по-бързо. Това е много по-бързо от моето. Това е много по-бързо. Това е супер бързото. Добре, това ми харесва, Ще направя в бъдещето много тунинги. Значи ще направя на оная синята, където вчера ви показах, че е безплатна. Ще направя на второто корве и на тая, където си я взехме тук-що от Legendary Motorsport. Не корвето, ами другото безплатно. Значи, аз ви казвам, просто ще има супер много тунинги в бъдеще. Но за сега е това. И нека да го видим този гараж тук. Не да видим. О, майко мила. Това е на няколко лева. О, майко мила. О, боже, това е много голямо. Това... Има и Vehicle Workshop? Не. Да. Между другото, нека да видим и за другите дискаунтове. Така, отиваме ето тук и мисля, че имаме на всичко дискаунт. Само така да добавим всичко. Караме в... Опа, чакай, аз това го имам. Не. Да, чакай. Не. На хангарите имаме. Аз вече имам хангар. Има доста голяма отстъпка. На бункерите нямаме. Тоест това са бункерите. Това е моя дап, хангарите са намалени. Опа, чакай, ето това е. Това е намалено. Което ще го купим естествено. Няма как да го оставим направо. Знаете ли какво? Стига! Купуваме го. 3, 2, 1. Окей. Като победиме... Като... Hey, just heard the news. Congratulations, huh? Big day. Whenever you're ready, meet me at the hangar and I'll walk you through the business. Окей, така. Слушайте ме, какво ще направим? Значи, като минем всички мисии при Франклин, чак тогава ще отидем към този хангар, който е доста далече. Но, видял съм, че плащат по 500 000, което е малко. Но за мисиите са... Но нека да видим дали... И това не е намалено. Добре, може би този месец не е един от най-хубавите. Но следващия със сигурност ще бъде един от най-хубавите. Да, това видео ви е показало какво е мембършипа. И... Да, даже взимате две коли. Едната е нова, едната е стара. Да, взимате новото корве. Можете да си го вземете два пъти. Едното не е с... Не е с ливари. Това тук е с ливари, тъй че... Корвето е много бързо, харесва ми. И да. Със сигурност ще си го взема. Тоест не ще си го взема, то аз вече си го имам. Но със сигурност ще го тунинговам. Все пак това може да не е макснато. Това може, в смисъл, двигателя му да не е макснат. Ако е макснат двигателя...
Охо, значи ще си имаме доста бърза влага. И да, това най-много ми харесва. Но искам да си преместя новото корове в най-добрата ни къща. А именно тази тук. И да пробваме другата кола, която ще бъде за тунинг, защото не сме я пробвали. Да. Само да избера. Тая. И сега като излеземе, би трябвало да бъде отвънка. Къде отиде? Къде изчезна колата? Колата изчезна? Не ми казвай, че е в различните ми гаражи, защото ако е това ще бъде много голям проблем. What? Добре. Чайте да видим в кой гараж по-точно. Не е това, бе. Не, бе, не е това. Не. Арена, не. Агенцията. Да, ето я. Окей, в агенцията е била, нека просто да... Окей, това изглежда яко. И бързо. И доста бързо. О, боже мой. Хора, купувайте си мембършипа сега, защото имате буквално 3 безплатни коли. Не, 4 безплатни коли. Ако искате 2 корвета. Тъй, че... Да. Това е доста бързо. Но нека да завъртим колелото, да видим дали ще ни се паднат. 5 безплатни коли. Просто толкова безплатни коли не съм виждал до доста време. Малко се е огънала. Доста се е огънала, всъщност. Окей. Да. Нормално е. Ох. Така, нека да видим. Ай! Това означава само едно нещо. Пука, ще го изкарча всичко! Ще изкарча всичко! Не! Ау. Не! Ми хора... Толкова малко ми остана.
Имах надежда. Не ми пука. Стига. Не ми пука. Не ми пука. Ще изхарча всичко. Да, страна. Знаеш какво? Айде всичко. Всичко. Че това ли е всичко? Добре. Не ми пука. Диамант. Трябва ми само един диамант. Хора, вие не знаете колко е това. Моля. Един диамант. 5000. Добре. Още 5000. Още 5000. Още 5000. Абе, какво се случва, бе? О. Е тук вече загубих. Добре, стига. Надявам се този епизод да ви е харесал, ако е така, лайкайте, сабскрайбайте и чакай. Мерси. Айде. Това. Благодаря за гледането. Желая ви приятен ден. Надявам се това видео да ви е помогнало да видите какво е да имате мембършип. Този месец не е един от най-добрите, но пък 4 коли не е малко. Но знаете ли какво? О, чакай, аз нямам чипове. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, лайквайте, сабскрайбайте и от мен. Чао!